Това е Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден на нашите радиослушатели на 105.6 на частите на град София, Радио Европа. Новините сега. Стартираме днешното предаване с първия наш гост Пламен Йончев, който е изпълнителен директор на Сискредит. Здравейте, добре дошъл. Добър ден. Имаме добър информационен повод, по който така вие сте тук в нашото студио, но като за начало винаги започваме с няколко думи за компанията. Какво представлява Сискредит? Сискредит е небанкова финансова институция, която оперираме на пазара от 2006 година. Като профил на институцията мога да кажа, че така сме се специализирали в финансирането на микро и малкия бизнес. Така стремиме се, освен чистото финансиране, да предлагаме и така допълнителни консултации, услуги към нашите клиенти, освен така кредитираща институция. По-скоро бих казал, така сме и като партньори на дружествата, които финансираме. Фокус към бизнеса, фокус не цяло... толкова към или изобщо даже към физически лица? По-скоро физическите лица, така предлагаме някои продукти, които допълват пакетите ни към бизнеса, но не сме, за разлика от многото други небанкови финансови институции, които оперират на пазара, така не сме се фокусирали в финансирането на ритейла и отпускането на така наречените бързи кредити. Каква е причината за това решение да се насочите в тази посока? Причината е всъщност така опита, който имаме и считаме, че можем да бъдем полезни, да сме малко по-различни от това, което предлагат всички останали на пазара и наистина опита, който сме натрупали назад във времето с годините, да можем да го пренесем и да бъдем полезни на нашите клиенти. Ще се върнем малко по-късно в разговора по темата по отношение изобщо на пазара като цяло. Небанковите финансови институции са особено интересни, тъй като там динамиката в последните години е така изключително солидна, можем да кажем, на фона на останалите, на традиционния банков сектор. Сега обаче да споменем за инициативата. Да. На 11 юни стартирахте, така можем да кажем, една много добра и позитивна инициатива. Какви са детайлите? Детайлите са всъщност инициативата, която стартирахме на 11 юни, както казахте. Чрез нея се стремиме да лансираме продукта, който предлагаме, микрофинансиране с поделен риск, който е предназначен изцяло за стартиращи компании. И продукта го предлагаме в сътрудничество с фонд менеджер на финансовите инструменти в България. Тъй наречения фонд на фондовете. Фонд на фондовете, тъй наречения. Както го знаят повечето хора. Значи с този продукт е изцяло предназначен за финансиране на млади предприемачи, не само млади, всякакви предприемачи, които желаят да стартират или са стартирали вече, или желаят да стартират нов собствен бизнес. Има ли конкретна насока на този бизнес, която трябва да попада в... Конкретна насока няма. По продукта има някои така ограничения и някои сектори, които не могат да бъдат финансирани. Като цяло съм, няма да влизам в детали да ги споменавам всичките, но така по-важните, които не могат да бъдат финансирани, са земеделието като отрасъл е изключен от финансирането, придобиването на активи, втора употреба също е недопустимо за финансиране, всякакви сделки с недвижими имоти, както и рефинансиране на съществуващи задължения, било кредити, било данъци, осигуровки или всякакви други съществуващи задължения, просто не могат да бъдат финансирани с този продукт. Логично е да бъдат в клаузите тези неща, така че вероятно... Да, абсолютно е логично, да. Общо взето, повечето хора, които сега се насочват към развиване на някакъв бизнес, в сферата на IT, технологии и такива неща, социално предприемачество е много модерно в момента. Социалните предприемачи или социалните компании са една от целевите групи за финансиране по продукт. Като просто да поясна за зрителите, социални компании са тези, които тяхната дейност е свързана с постигане на някакъв социален ефект, а не е свързана единствено с генериране на печалба. Как решихте изобщо да предприемете подобна инициатива и така да си партнирате с фонда на фондовете? Значи ние с фонда на фондовете по принцип спечелихме една обществена поръчка, беше обявена обществена поръчка по оперативна програма развитие на човешките ресурси. Общата стойност на поръчката беше 50 милиона лева и беше отворена за кандидатстване от всички банкови и небанкови финансови институции. Ние и още една финансова институция останахме до края и подписахме оперативни споразумения с фонда на фондовете.
и от началото на настоящата година така успешно мога да кажа, така реализираме средствата по този проект и те достигат до крайните получатели, именно стартиращите компании. И всъщност част от това нещо, което стартира на 11 юни е и продължение, може би, на това партньорство. По-скоро всъщност да, това, което го стартирахме като нова инициатива е продължение на това, което го имаме вече като подписано споразумение с фонда на фондовете за финансиране на стартиращи компании. Решихме да разширим малко фокуса и освен така финансирането, да се опитаме по някакъв начин да бъдем и консултанти на стартиращия бизнес, защото досегашната ни работа с стартиращи компании, така виждаме, че много от хората срещат проблеми, затруднения, наистина да успеят да реализират идеята си, колкото и добра да е тя. Тоест финансовата грамотност може би не е на най-така нужното ниво. За съжаление, според мен е, така, наистина със съжаление го казвам, но финансовата грамотност на част от хората, не казвам голяма част, да, но част от хората не е на достатъчно ниво. Какви са инициативите, които биха могли да подобрят тази финансова грамотност, освен, разбира се, тези консултации, които вие ще правите? Една от инициативите, която, ако ми позволите, ще спомена и част от партньорите, които ни подкрепиха за тази инициатива, е мероприятието, което организираме на 28-ми в София, от 18 часа в Сохо, в центъра на София. Така, мотото на мероприятието е повишаване на финансовата и бизнес грамотност на предприемачите у нас. Така, партньорите, които ни подкрепиха, просто ще си позволя да ги прочета, за да не забравя някой, да не пропусна някой, са Фондация Reach for Change, промяната в България, Фондация Заслушай се, платформата move.bg, Фондация SOS предприемачи, Национален международен младежки форум, Фондация Синергия и Фондация Because. Профила на нашите партньори, така доколкото знаем за тях, е, че имат достатъчно опит. Основната им дейност е свързана наистина с консултации на стартиращи бизнеси и стартиращи предприемачи. И имат достатъчно голям, според мен, практически опит, който се надявам да споделят в детайли с хората, които ще посетят мероприятието, което организираме на 28. Това е чудесна инициатива. Тя обаче как може да бъде направена, така да се каже, не с еднократен ефект, а да има някакво, да дърпи някакво продължение в бъдещето? По принцип, генералната ни идея и желание е инициативата да я продължиме живот и здраве от есента, да направим подобни мероприятия и в страната. Като така се планираме да наблегнем на по-малките населени места, където финансовата култура и достъпа до информация, най-вече достъпа до информация до младите хора или по принцип хората, които желаят да стартират собствен бизнес, според мен не е на добро ниво. Говорейки си по темата, с която отворихме разговор, изобщо за така финансовия, не банковия финансов сектор, е една интересна тема. Знаете много добре, далеч по-добре вероятно и от мен, и от нашите зрители и слушатели, и така има един лепнат етикет за бързи кредити, че тези фирми попадат в този списък, който етикет е така с негативна конотация, ако мога така да се изразя. Така е. Как се борите с това нещо? Ами по принцип в момента не банковия финансов сектор, мисля, че около 200 или малко над 200 са регистрираните финансови институции в регистъра, който се поддържа от Българска народна банка. Голяма част от тези институции, наистина профила им е свързан с финансиране на физически лица и отпускане на точно този вид кредити, бързи кредити. Другата част от тях са лизингови дружества, които предлагат лизинг. Малко са така микрофинансиращите институции като нас, които реално финансират бизнеса. За съжаление, това е пазара и действителността. Нали? Общо взето, единственото, което можем да направим е по някакъв начин да променим имиджа на небанковия финансов сектор, именно с така съвместни прояви, мероприятия. Нали? С фокус ограмотяване. Фокус ограмотяване на населението. Варианти за по-значително регулиране на сектора, който да,
така по някакъв начин да затвори вратата за някои от компаниите, които използват и много, няма какво да се лъжим, и много некоректни практики на моменти. По принцип имаше преди няколко години една инициатива, която така Българска народна банка, също с парламента по-скоро, а не Българска народна банка, предприе промени в наредбите, които регулират небанковия финансов сектор. Там бяха поставени допълнителни изисквания, като минимално изискуем собствен капитал, за да оперира финансовата институция. Това до някъде така беше положително и помогна да отпаднат, така да се каже, някои от по-малките и некоректни участници в пазара. Но пък от друга страна се появиха след това нови, така въобще взето вакуума лека по лека се запълва с нови финансови институции, които се появяват на пазара. По каква причина компаниите избират да работят с вас, а не с традиционните банки, които няма какво да се лъжим тук, поне в България, въпреки така някои случки от близкото минало, хората си вярват на банките? По принцип е така, нали? Директно не можем да се конкурираме с банковия сектор, но всъщност, може би, в две насоки мога да ги разгледам нещата. Това, което ние можем да предложим като предимство пред традиционното банково финансиране. От една страна е бързината, с която можем да разгледаме съответното искане от даден клиент и бързината, която той може да получи отговор, дали може да получи финансирането или не. За съжаление, банките по една или друга причина, свързани с регулациите от Централната банка, са длъжни, имат определени правила, процедури, които водят до така тромавост в процеса и по-бавно разглеждане и отговаряне на исканията на клиента. От друга страна, предимството ни е, че наистина, ако говоря за този продукт, който е съвместния с фонда на фондовете, според мен в момента, въпреки рекламите от страна на банките, няма банка, която реално да финансира стартираш бизнес. Като стартираш бизнес, разбирам не само компании, които са до 2 години под дефинициите на банката финансова история, а и компании, които все още не са предприемачи, които все още не са регистрирани. На ниво идея. На ниво идея, да. Децидика по този продукт можем да финансираме идеята в самото начало. Не изискваме някаква реализация, клиента да е вложил някакви собствени средства. Реално може да получи финансирането, за да започне и да стартира идеята си от нулата. Каква е сумата, която трябва да разпределите и до кога трябва да се случи това нещо? По принцип, общия ресурс, с който разполагаме ние като финансова институция по оперативното споразумение с фонда на фондовете, в размер на 1 милион и 400 хиляди лева, като максималния крайния срок за усвояване на средствата е до края на 2021 година. Като тук пропуснах да кажа, че размера на финансирането, максималният размер на финансирането е до левовата равностойност на 25 000 евро, което е 48 890 лева. Това е максималният размер на финансирането. Тоест, наистина за компании, които те първа похождат. Наистина, за да стартира човек собствен бизнес, тези 50 000 лева, според мен, са достатъчни. Наистина може да развие своята идея. Поглеждайки една стъпка напред в бъдещето по отношение на пазара на небанкови финансови продукти, каква е вашата визия и в каква посока ще се развива той? По принцип, пазара на небанкови финансови, на небанковите финансови институции до голяма степен зависи от пазара на банките и общо взето причината, за да възникнат повечето небанкови финансови институции, беше финансовата криза и това, че банките реално спряха кредитирането. В момента е устойчив пазара, бележи така достатъчно добри ръстове и смятам, че има достатъчно резерви да продължи да се развива с едни добри и устойчиви темпове на банковото финансово кредитиране. По отношение на вашата компания, планове за бъдещето развитие? По отношение на нашата компания, не искам да звучи като реклама, но е една от малкото небанкови финансови институции, които имаме международно присъден рейтинг, който е рейтинга е даден от Международна рейтингова агенция. Бяхме една от първите небанкови финансови институции, които подписахме Европейския кодекс за добри практики при предоставяне на микрокредити, който е утвърден от Европейската комисия. Предполагам, че в рамките на няколко месеца ще имаме и сертификат, че отговаряме на клаузите и изискванията на този кодекс.
Така че компанията ще продължи да се развива, надявам се, в сектора за микрофинансиране и наистина така с инициативите, които правим, мисля, че ще можем реално да бъдем полезни за хората, които желаят да развият, да стартират и да развият собствен бизнес. Благодаря много, гостувани Пламен Йончев, изпълнителен директор на SysCredit. Сега продължаваме с една кратка пауза и сме пак в студиото.